връзка с предстоящата пролетна кампания, позволете ми да ви представя моделът Sprinter. Прецизна пръскачка в компактния клас с основен резервоар от 2500 литра. Резервоарът за чиста вода е 260 литра, разположен над помпата, над теглича, за да създава допълнителна стабилност на машината по време на работа и транспорт. Лесно управление на функциите за пръскане с панел Berlogic, където с едно движение може да минем от функция пръскане към функция зареждане. Филтрите, които предпазват системата, са два, груп преди помпата и фин преди секциите за пръскане. Помпата е бутална мембрана с капацитет 265 литра в минута, като осигурява необходимия дебит за работа на машината при висока скорост, с висока норма и разбъркване на разтвора в основния резервоар. Фунията за смесване се работи лесно, като едновременно може да засмуква вода от външен източник и да приема препарат в основния си резервоар. Машината може да бъде окомплектована с штанги от 18 до 24 метра, като наблюдаваме конфигурация с 24 метрова ALS штанга в комбинация с метални тръбопроводи и дюзодържач за 4 дюзи. Секциите за контрол на пръскането могат да бъдат 15, като в настоящата конфигурация те са 7. Централното окачване на штангата е тип аксиално, при което залавната точка на цялата конструкция съвпада с центъра на тежестта. Това ни гарантира отлична работа на машината по време на движение с висока скорост, неравен терен, при спиране и при завой. Компютър и Citronic управлява нормата за пръскане, като взима предвид зададената норма, плътността на препарата, скоростта и дюзата, която сме избрали. Елементарната настройка и автоматичното следене на нормата правят работата с Citronic удоволствие. Пропорционален клапан с повишена скорост се грижи за бързата реакция при промяна на всеки един от параметрите. Датчик за налягане замества традиционния дебитомер, като непрекъснато контролира потока в системата и дава много бързи корекции. Представихме ви Berthou Sprinter, една лека и надежна машина, от която може да се възползва всеки земеделец, който търси прецизно пръскане.